Ще бъде още по-добре. Присъстват 5 човека, 6 вече. Така че може да започнем дневния ред. Той е обявен. Спратен вие, стои се от 6 точки. Има ли предложения за други точки в дневния ред? Няма. Който е съгласен с така обявения дневен ред, моля да гласува. Против? Няма. Въздържали се? Няма. Първа точка, входящ номер 861. Става въпрос за продажба на недвижим имот по реда на член 35, алинея 3 от Закона за общинската собственост, който, доколкото аз знам, гласи, че собственика на сградите може да поиска да закупи земята под тях, ако е общинска или държавна собственост, в случай общинска, по определен ред, и това е реда всъщност, който се прилага. Имаме предложение за решение, заедно с изготвена експертна оценка. 30% от постъпленията ще отидат в бюджета на село Беляковец. Някакви предложения, въпроси по сделката? Няма. Който е за, моля да гласува вдигане на ръка. Против? Няма. Въздържали се? Няма. Втора точка, входящ номер 862, публичен търг с явно надаване за продажба на недвижим имот в село Леденик. Имот с площ 691 квадратни метра. Той е земеделска земя. И затова е при нашата комисия. Началната оценка е 37 000 лева. 30% от постъпленията ще отидат в кметството. Някакви въпроси няма. Който е за, моля да гласува. Против? Няма. Въздържали се? Няма също. Един. Кой? Ага. Ти, ако имаш нещо по точката да кажеш, ако, нали, понеже сега влезе, нямаш. Да. 862. За преместваем обект за павилиона, нали за него? Не. Продажба на един имот 691 квадратни метра. Публичен търг. Не е публичен. Търг се явно надава. За Саламатия съм за, извинявам се. Добре. Това е където има двама заинтересовани лица, нали така? Да, точно. И е търг. Цяло надаване, който даде повече, ще го вземе. Следваща точка, 837, за учредяване на безвъзмездно право на ползване върху земеделски земи в полза на читалището в село Шереметя. И след това има за Миндия. Да. Но да ги караме едно по едно. Тук се предлага 50 декара. На Шереметя. Не. На Шереметя са по-малко. 4299 квадратни метра. Декара, да. 4. Въпроси? Няма. Който е за, моля да гласува. Против? Няма. Въздържали се? Няма. И 838, същото, само че село Миндия. И тук са 47 декара. По закона за народните читалища. До 50, да. Който е за, моля да гласува. Против? Няма. Въздържали се? Също няма. Така, 856 входящ номер. Провеждане на извънредно заседание на Общо събрание на Асоциацията по ВиК на обособена територия, обслужваща водоснабдяване и канализация Йоховци ООД. Това е една
за мен е тъмна материя, но ако има някой, който иска да вземе отношение, няма. Тоест предложението за решение е упълномощаваме кмета по предложение с съответните предложения по двете точки. За приемане на препоръчителен размер на вноската, сумена 32 000 лева, и точка 2 да гласува съобразно интересите на община Велико Търново. Точката е други. Така че Да, вече. да. Да. Въпроси няма. Който е за, моля да гласува. Вдигане на ръка. Против? Въздържали се? Аз не гласувам, нищо свързано с Вика. Добре, не участваш в гласуването. И така може. Сега последната точка е заявлението на Real Estate Enterprises, за която точка имаме, тя е доста сложна точка. Вчера комисията, т.е. не вчера, мисля, че в понеделник сме получили от нормативна уредба протокола и видях, че там те изискват досието на този случай от общинската администрация, за да може да се вземе решение. Същевременно има насрочена среща с представители на Real Estate Enterprises утре, мисля, че в 12 часа, в която ще участва и кмета. И кои други бяха поканени? Председатели на комисии, кмета, председателя. И председателите на комисии, председателя на Общинския съвет и да. Така че там ще се разиска също въпроса. Аз не знам какво да вземем по това заявление, освен да поискаме, според мен, правя предложение, да поискаме ние цялото досие на този случай, да ни бъде дадено заедно с Комисията по нормативна правна уредба и тогава да вземем отношение и след срещата утре. Да, заповядайте. Ако ми позволите, значи не е за пръв път се сблъскваме с нещо изключително неприятно. Микрофона само. Не за пръв път се сблъскваме с подобен казус, което е изключително неприятно последните причини. Когато сме взели информирано решение и сме гласували по определен начин, говоря за общински съветници, като цяло общинския съвет, сега аз не си спомням колко човека имали въздържали се по тази точка, изобщо имали не гласували, но въпросът е принципен. Ние сме гласували, и то мисля, че сме го гласували неведнъж, това решение. В същото време появява се решение на съда, което не отменя нашето решение, а ни кара да гласуваме по различен начин. И става нещо парадоксално. Възможността за независимо гласуване, в смисъл всеки да гласува по съвест и в същото време да ти бъде наредено как да гласуваш. Аз, например, по-скоро не бих участвал в гласуване, отколкото да гласувам нещо, с което не съм съгласен, било пък то и законно. Ако нещата подлежат на законно и незаконно, няма смисъл да влизат да ги гласуваме. Да ни налага дори и съда как да гласуваме, това е абсолютно неприемливо според мен. Казвам го не за да наклоня везните за нашето решение, кой как ще гласува, разбира се, това си е свободен избор и така трябва да остане. Казвам го като нещо парадоксално, което се случва не за пръв път в Общински съвет. Излиза така, че независимия български съд независимо ни задължава, като независимо да гласуваме така, както ни е наредил. Едва ли някой би се съгласил с подобно решение. В същото време, пак казвам, законно, незаконно, след като е било незаконно, защо е влязло като предложение с възможно гласуване положително?
В смисъл, защо нещо, което не е законно, е подложено на гласуване? Това са въпроси, на които в момента никой от нас не може да даде отговор, но не е лошо да поразсъждаваме върху тях, поне до сесията. Завърших, благодаря. Благодаря, господин Манолов. Аз подкрепям господин Трифонов при всички случаи. Разбирам, че темата е дълга, може би от 2007 година, доколкото се запознат. Видях, че са пратени част от материалите, които са пратени днес по мое предположение. Съжалявам, нямах физическата възможност да се запозная с тях. Но когато се поинтересувах за тези материали, които се намират в деловодството на Общинския съвет, разбрах, че те са папки с материали, които първо чисто юридически, според мен, трябва правната комисия да се запознае с тях. Разбирам, че поредица от общински съвети не са имали възможността да решат този казус. Пак казвам, подкрепям господин Трифонов, че съда каква форма ще ни задължи да направим нещо. Но последствията са за жителите на община Велико Търново и доколкото разбирам са в порядъка на над 5 милиона лева. Според мен тази среща, която ще присъствате и ще бъде организирана, не знам каква яснота ще ви даде, но мисля, че трябва да бъде в един по-широк формат, за да може новите общински съветници, които не сме запознати с този казус, ние не сме малко в този общински съвет, да се запознаем с конкретиката и в дълбочина на проблематиката. Това нещо, моето лично мнение, ще отнеме време да се запознаем на всички. И няма как да влезе да се гледа на тази сесия. Може би най-правилната среща, да се видят какви са инвестиционните намерения на инвеститора, да се види как е протекла цялата тази работа, да се търси, може би отговорност предишни общински съвети, община и всичко останало, и да се гледа на сесията в септември. Това е моето предложение. Благодаря ви. Благодаря, господин Манолов. Да. Уважаеми колеги, искам само бърза ретроспекция да направя на Комисията по устройство на територията, която беше по-предходната. Само да ви запозная с това, което успяхме до някъде да стигнем като решение, защото казусът наистина е доста сложен и дългогодишен и многогодишен. По мое предложение направихме отлагане на точката до получаване на всички материали и проект за решение, като направихме извънредна комисия утре от 17:00 часа, от 5 часа на устройство на територията. Както знаете, всички общински съветници могат да присъстват и на други комисии, ако имат възможност, като съвещателен глас. Имаме така желанието и надеждата, че ще присъстват и хора от фирмата Real Estate, която е собственик на земята. В 2 часа има среща, както каза господин Манолов, на председателите на няколко комисии, които влизат тази точка, заедно с, няма да ги избирам, с кмета, с главния архитект, с госпожа, извинявайте за името, Йонкова. Но и аз това предложих да е в по-широк кръг, за да може всички общински съветници да се запознаят с тематиката и с желанията, намеренията на собственика на земята, какво ще строи, как ще го строи, в какъв диапазон ще го строи и така нататък. Във връзка с решенията на предишни общински съветници, няма да влизам на предишни общински съвети, доколкото прочетох съдебните актове, бяха, че първо немотивиран отказ за промяна на общоустройствен план и за вкарване на ПИТО, втори път мотивировката не я приема съда и трети път е върнато, че трябва да се вземе решение да влезе в общия устройствен план този поземлен имот с еди-кой си идентификатор там. Моето съображение, за да не се гласува точката на УТТП-то, беше, че към нас са представени само едно заявление и 3 писма от господин Панов и едно от госпожа Снежана Данева.
като мисля, че вече са разпратени абсолютно всички материали, които са ни били пратени миналия месец, когато беше само чисто информативно точката мина. Та сега са пратени отново на всички общински съветници, всичките материали от предходния път, в които има съдебните актове. По отношение на решението на ВСС, наистина има голяма опасност на вас, на Висшия административен съд, има голяма опасност да изпаднем в следната ситуация. Първо, отказваме това нещо, като вкарване в общия устройствен план, осъждат на, дай Боже, да не стигаме до там, осъждат на за 5 милиона, общината плаща 5 милиона и после пак собственика на земята ще си построи това, което е решил да строи. И ще спаднем в двойна проблематика в случая. Първо ще напитат защо 5 милиона от нашите данъци са похарчени, за това, че някой не се е свършил на време работата. Осъзнавам, че от 2004 година до сега са минали повече от 20 години. Осъзнавам, че сега трябва, аз като нов общински съветник, трябва да, как да кажем, да решим един проблем, който не е решен. Определено фактически не е решен от няколко общински съвета насам. Като лично моето мнение е, че утре, че трябва да направим един проект за решение, който трябва да излезе от нас, от юристите в Общинския съвет. Затова бих помолил и господин Янков, и госпожа Лили Матева, и господин Момчо Иванов, и всички, които, ако някой изпускам, съжалявам, с юридическо образование, да измислим един проект на решение, за да се позовем на решението, на последното решение на вас, за да може да излезем от тази патова ситуация, в която се намираме. Това исках просто да го споделя като информация и ще потърся по-широка подкрепа за изготвяне на проекта за решение. Това е. Благодаря ви. Да, добре, господин Трифон. Аз искам да попитам госпожа Йонкова, всъщност има ли някой поканен тук от юридически? Госпожа Йонкова, значи да попитам, госпожа Йонкова, извинявайте, че ще ви говоря. Да. Правя го, за да може да звучи по микрофона, а не за друго. Помогнете ни, за да разберем как може да излезем от тази ситуация, не като глупаци с саботигащи, а по най-добрия начин и за гражданите на общината, и за частта на Общинския съвет. Защото става така, че ако вземем едно решение, аз не знам доколко е възможно да бъдем осъдени, ако потвърдим многократно вземаното решение по казуса от Общински съвет. А ако гласуваме по друг начин, означава, че Общинския съвет, решенията му нищо не значат и той утре може да ги отмени. Което е изключително лош знак и към гражданите, които са ни изпратили тук, и към потенциални инвеститори, и въобще към всички в правния мир. Така че осветлете ни как се движат нещата. Това, което е написано, аз го чета, в смисъл, чел съм го и преди. Същото, което по-скоро ми прилича, да ме прощава Господ, аз не съм юрист, но ми прилича малко на закана. Настояваме да разгледате нашето заявление, уведомяваме ви, че при незаконосъобразно решение на Общинския съвет, разбирай, ако гласувате не така, както ние искаме, ще предавим веднага съдебен иск и 5 милиона и 200 хиляди лева за сметка на великотърновските граждани ще тежат на вашата съвест. Възможно е това да се случи. Ако има ли друг вариант това да не се случи, изобщо да знаем на къде да разсъждаваме. Вие сте ни опората в случая, защото предполагам, всъщност надявам се, че най-добре знаете за какво става въпрос и най-добре сте запозната с този неприятен казус. Предварително искам да кажа, че аз въобще не желая да гласувам по различен начин от това, което съм гласувал преди няколко години, а то е и преди няколко години, и по-преди няколко години, при това са гласували и други хора, и като чета, защото наистина не си спомням, решенията на Общински съвет по този казус са вземани с пълно единодушие. Ще го проверя на листена дали е така, ама след като
След като хората, които искат да гласуваме по определен начин, са го написали така, най-вероятно е така. Завърших, мисля, че бях достатъчно ясен. Уважаеми общински съветници, така вече на 2 комисии, част от вас обясних долу-горе хронологията и обстоятелството, че е имало влязъл в сила подробен устройствен план, който не е отразен в общия устройствен план, когато е приемано. Това, което един общински съветник е предложил тогава при приемането на общия устройствен план на неговите колеги, да не бъдат отразявани тези имоти, които касаят промяна предназначението, но които реално не са приключили процедурата с промяна на предназначението, т.е. не са си платили съответната такса към Министерството на земеделието и храните и територията не се е променила окончателно. Това касае точно такъв случай, в който имаме промяна предназначение, без обаче да е приключила процедурата и в този смисъл този имот, който е бил за жилищни нужди, не е намерил отразяване в общия устройствен план. Тъй като първоначално те, да кажем, самите възложители не са имали кой знае какви намерения за този имот в този момент да го реализират, чак на един по-късен етап инициират процедура по изменение на общия устройствен план. Изменението на общия устройствен план е по начина, по който се приема общия устройствен план като процедура, т.е. имаме допускане и после имаме одобряване. В периода между първа и втора фаза имаме и обществено обсъждане, имаме съгласувания и други действия. Като тяхният имот попада в зона ОЗ-2, което е изцяло горска територия, в която е забранено да се строи. Това, което е било представено на общинските съветници през 2020 година, е било проект за изменение на общия устройствен, допускане изменение на общия устройствен план, като тази зона да стане от ОЗ-2 в ОЗ-1. Тоест, пак нямаме голямо строителство, но все пак има определено строителство. Тъй като това е една тема, която е важна за обществеността на Велико Търново и свързана с това, че там е известно като Борова гора. Така широко, как да кажа, обозначено в обществеността, въпреки че това по документи не е гора и на всичкото отгоре възложителите в някакъв момент дори са си приключили процедурата и са си платили, сега не помня, 100 или 200 хиляди лева за промяна предназначението и тази земя изобщо по документи не е гора. Но така или иначе... Урбанизирана територия? Да, за други... Там какви бяха строителни нужди, сега не помня точно. А тогава ще го разпределят на нашата комисия? Това е важен случай, той се разпределя на много комисии. Добре. Да. Сега, като цяло, първия път общинските съветници гласуват против, без никакви мотиви, просто гласуват против. Съответно, това отива на административен съд, на Върховен административен съд и те казват, че не може на липсата на мотиви е достатъчно основание да бъде отменен един акт. След това отново отива на вниманието на Общинския съвет, те го връщат, за да се прецени дали е наистина основание за промяна на общия устройствен план с оглед липсата или наличие на явна фактическа грешка, след което... какво се случва тази явна фактическа грешка? Защото имаме одобрен подробен устройствен план, който е действал, когато е приеман общия устройствен план. И има текст... устройствен план е предвиждал... По член 103а се казва, че подробните устройствени планове, одобрени до влизането в сила на общ устройствен план, запазват действието си. Да. И в случая той е предхождал общия устройствен план. Той предвижда за жилищни нужди. Да, предвижда жилищни нужди. Да. Okay. И имаме отново отмяна. Имаме трети път, по който Общинския съвет гласува против, като вече
съда се произнася, че не просто отменя, а определя решенията на Общинския съвет за нищожни, тъй като те са в противоречие на съдебно решение. И защото вие сте длъжни да изпълните задължителните указания в съдебните решения. И в този смисъл, колкото пъти ви да гласувате против, независимо, че всеки път може да се измисляте различни мотиви или да предлагате различни мотиви, решението ви ще бъде нищожно, доколкото имате влезли в сила съдебни решения, които определят, че поведението ви в случая и решението ви е незаконосъобразно и че трябва да се приложи този член 103а и има основания за промяна на зоната и за изменение на общия устройствен план. Като в случая вашето решение не е за изменението, а за стартиране на процедура за изменение на общия устройствен план. Така че съдебното решение последното, по спомен беше януари тази година, така че господин Янков знае, че изпълнението на съдебните решения са в едномесечен срок от влизането им в сила, така че може да се приеме, че фирмата нормално е да проявява активност и да ви пише защо не изпълнявате съдебните решения. Сега аз не знам те какви документи са изготвили, с кого са договаряли, така нататък, така че няма как да дам становище дали наистина те имат вреди и пък съответно съдът какви вреди ще приеме, че те са претърпели, но така или иначе има съдебна практика, че когато не се изпълни смисъл решение на съд, от него могат да проистекат вреди. Сега, дали тук има такива, е въпрос на съдебно оспорване и съдебно доказване. Дали е 50 лева или 5 милиона? Да, но този възложител, който има 30 и колко декара територия, който може да направи промяна на тази територия, както всички знаем, това не е ефтин процес, по принцип, защото то се плащаше над 1000 лева на декар, или как беше преди време, със сигурност е някой, който ще търси правата си. И в този смисъл аз считам, че ние сме смисъл, има опасност да бъде заведено такова дело за вреди, каквото пише, че смятат да заведат. Ако тази сага някакси не се финализира. Добре. Дали и колко вреди ще се установят и наистина по съдебната практика, когато Общинския съвет отказва да го направи, страна по делото е общината по тези вреди. Когато има парите. Да, господин Манолов и после господин Трифонов. Аз съм чисто юридически да попитам. Първо, дали да гласуваме? Включил съм го, не знам, защо не се чува. Чувате ли? Дори да приемем това решение, което те ни карат, какъв е варианта? Да, то сработи, ние то не работи. Благодаря. Дори да го приемем, какъв е вариантът тази фирма отново да иска пропуснани ползи, при положение, че толкова години предишните общински съвети не са приели и не са ги вкарали? Това нещо според вас, това е единият ми въпрос, да задам и следващия. При положение знам, че когато съдебните инстанции в България се изчерпат, има международни институции и инстанции, където може да се обжалват дадени неща. Ние имаме ли такава опция? Решението на вас, и след като то е висшата инстанция на Република България, на по-висша инстанция международна да обжалваме това решение. Благодаря. Аз благодаря за въпросите. Значи, по отношение на въпрос номер 2, вие сте административен орган. Следователно, за мен и вие нямате тази възможност да го жалите това решение пред международни институции. Сега, на предишната
комисия имаше такова изразено мнение, че примерно вие да гласувате, обаче те да напишат декларация писмена, че няма да ни съдят за никакви вреди. Нали, това в правото, нали, сме наясно, че дори да се подпише няма правна стойност, защото отказ от бъдещи права няма. Тоест, дори те да напишат сега няма да ви съдим, това няма да бъде основание, в последствие, в смисъл да бъде прекратяване на дело, ако те заведат някакво дело. Нали, няма как предварително да знаем какво ще бъде тяхната позиция, така или иначе утре може би ще дойдат и ще кажат какви са тяхните намерения и какво смятат да направят. Но дори да напишат писмено това нещо, то няма да има правна стойност. Да, аз само да добавя, ние действаме в случая като административен орган. Нали, малко по-особен, но така или иначе административен орган и не сме така независими от законодателството в страната. Нали, подчиняваме се на това законодателство, има някакъв ред, има някакви основания и така нататък. Ако сме нарушили закона, трябва да изправим това нарушение. Тоест, както кмета бива задължаван от съда да извърши определени действия, когато му се отменят актове и се считат, че те са незаконосъобразни, той бива задължаван и той много няма какво да направи. Може да го направи с нежелание или с желание, нали? И това е. Второто е все пак да изнудваме фирмата, не да изнудваме, да искаме нещо в замяна на нещо. Как да ви кажа? Все едно, представете си, кмета иска от някоя фирмата, която спечели поръчка, да му обещае нещо. Нали? Някакси не сме в тая хипотеза, трябва да сме много внимателни как работим с... да не се окажем като така в някаква лоша практика. Да, господин Манов. Аз това го разбрах току-що, че нямаме такава опция. И разбирам също така, че каквото и да стане, на каквото решение да вземем, хората ще се възползват от това, че 20 години или там колкото са 18, ние не сме им дали възможността да се реализират проектите и са пропуснали ползи. Така че то няма правилно решение. При всички случаи ще трябва това нещо, което не се е случило в годините назад, гражданите на Велико Търново да платят. И това не зависи от нас. Говоря от хората, които не сме били досега в Общинския съвет. Добре, да, заповядайте, госпожо Янко. Не знам как ще ви прозвучи, но понеже вие сте колективен орган, ако бяхте едноличен орган, вие щяхте да бъдете глобени от съда за неизпълнението на съдебното решение. Просто това, което в момента не се случва, е просто защото няма колективна отговорност. Ако беше, примерно, кмета отказваше да изпълни съдебно решение или някой друг ръководител на административен орган, той щеше да бъде глобен. Има такива случаи, включително в Търново, когато са глобявани за неизпълнение на съдебно решение в срок. Да, и аз да кажа нещо. Това какво ще каже утре фирмата няма нищо общо с това, което тя ще направи след време. Нали, това трябва да го имаме в предвид. Всеки етап тя ще си преценява интересите такива, като са и ние съответно по същия начин. И накрая аз съм, моето мнение е ясно дали това трябва да остане зелена площ или не трябва, но все пак да кажа, има един такъв принцип, че ако трябва ние като сме хора на закона има две неща, може да нещо да не ни харесва и да е законно, или може да е нещо да не е законно и да ни харесва. Значи, при всички случаи трябва да направим това, което е законно, независимо дали ни харесва или не. Просто така мисля аз. Аз съм съгласен с вас. Господин председател, че ние като граждани на републиката трябва да действаме според законите. Но не мога вътрешно да се съглася с факта, че всъщност, бидейки общински съветници с отговорности пред собствената си съвест, ние не можем да гласуваме така, както искаме. И така, както
ни го повелява вътрешно, няма да говоря за вътрешни усещания, но личния морал. И факта, че назад във времето с пълно мнозинство са гласувани тези точки, все пак означава нещо. Тъжно е, че като общински съвет, като колективен орган, в момента сме в цунг-цванг. Или ще го кажа по-български, като дупе в коприва. Каквото и решение да вземем, то няма да е добро за нас. Защо се е получило така, аз лично ще прегледам назад, ще видя чии подписи стоят, как и що, но е изключително неприятно да се занимаваме с тази точка. Пак казвам, каквото явно става, че ако не подкрепим точката, ще сбъркаме. Още повече от явно е, че ако я подкрепим, пак сме сбъркали. Господ да ни е на помощ. Благодаря ви. Да. Благодаря, господин Китанов. Колеги, да напомня на тези от нас, които 2020 година, госпожа Йонкова, пак гласувахме, разисквахме този въпрос последно. Но 23-та имаше дело и 24-та вече е Вас януари, но реално наново... Да, но реално 20-та година така се възроди така с пълна сила тази тема и навлезе в дневния ред на Общинския съвет и така от тогава почти не е излизала. И само да напомня, тук със сигурност господин Трифонов ще ме подкрепи и мога да сетя, ако други колеги бяхме още, че още тогава като колективен орган, господин Трифонов, когато гласувахме, може би единодушно и си спомням, но поне с огромно мнозинство, да. Първо го направим като колективен орган, защото бяхме с ясната мисъл, че никой от нас няма да носи лична отговорност за това, защото това беше обществено желание, отговор и отговаряш на личния морал на всеки един от нас, предполагам, ще се съгласите. И второто, което искам да добавя е, че това го направихме с ясното съзнание, че тази бомба, тя ще продължава да цъка. Без значение дали в следващите мандати ние ще бъдем част от този общински съвет или не, защото с нашия отказ тогава, 19, 20, 22, без значение и хронологията, всъщност ние не решихме никакъв въпрос. А ние нямаме нямахме никакъв правилен отговор и решение заради нещо, което е заложено още 2007 година. Ако не се лъжа, хронологията е от 2007, мисля, че но мисля, че от 2007, след това така, сега не знам дали на някой му е дошла съвестта или нещо друго, или се е стреснало и не искам да се връщам назад, не е моя работа, не съм разследващ орган, но това, което тогава се е забъркало, беше въпрос на време да се изсипе върху главата на някой мандата. И 7 точно така, спомням се много добре. Така че аз в момента не казвам дали трябва да вземем определено решение или не, а казвам, че ние сме в никаква патова ситуация, защото ние нямаме никакъв друг шанс, освен някога да дадем зелена светлина, защото при всички положения Общинския съвет като колективен орган някога ще понесе отговорност заради това, че безкрайно дълго време бави във времето си. И една кратка реплика към господин Манолов. Ние не можем да знаем от сега дали фирмата ще потърси отговорност на общината, без значение дали Общинския съвет ще даде зелена светлина на тази сделка или не е, смисъл да допусне промената в общия устройствен план. Така че можем само да гадаем, ако го направят, те ще бъдат в правото си, защото тази сага е с над 15 години вече давност. Така че това ще бъде тяхно решение. И последно, госпожо Йонкова, тъй като в тяхното заявление дават за пример друг поземлен имот, който бил аналогичен на техния, който обаче не е имал никакви проблеми при осъществяването на инвестиционните намерения, вече са стояли къщи там. Очевидно това са имоти, които вече процедурата е била приключена. Променено предназначение, когато са приемали общо устройствен план. И
Спомен съдебните решения, Петко Тюфекчиев е предложил това в първоначалното в общия устройствен план този имот първоначално е щял да влиза, в смисъл да се отразява, но е направено предложение тези имоти, които не са с финализирана процедура по промяна на предназначението, да не влязат, а да влязат само тези, които им е приключена промяната на предназначението. Така знам и аз. Да. Да. И Общинския съвет го е гласувал. Така да се каже, ако мога аз да се изразя по този начин, когато е прието това решение, то очевидно не е отговарял. Това не е било първоначално предложение към общия устройствен план. Това е било допълнително решение, което е взето от Общинския съвет. И то очевидно не е отговарял на текста на закона, че трябва да се вземат предвид и се да... Да. Господин Китанов, вие искахте нещо да кажете? Да. А тогава не ли връща съда, че решението ни не е? Че той го жалил. А те не минават ли през решението на Общинския съвет? Не минават през областта? Да, но тогава не е жалено, те го жалят по-късно. Не е жален. Ама трябва ли някой, че го жали за мен, може би ми е го по-въпроса? Има ли срок за жалене аз? Има. Щом се даде. Но трябва да има справен интерес, но не тогава не е имало дело. Щом се да се е принесло, преценил, че... Съда има право да реши дали ние с вас сме жени или мъже. Това е факт. Друга тема е вързана с озеленяване и... По отношение на това, защо 2013 година ПУП не е влязла в ОУП, нали така? Презумпцията ми е била, че като с влизането на ОУП, въпросният собственик на земята няма да мине по цялата процедура тегавата, а ние реално ще му свършим работата, за да влезе в регулация, нали така? Без да има ПУП. С промяна на общия устройствен план, се променя и предназначението на статута на земята му. И предложението е било тези, които не са минали по процедурата, както други са минали и са сплатили, за да станат за смяна на предназначението от гора или там от гора т.е. изработване на подробен устройствен план, нали, презумпцията е била тази, че те не са си, на някои ще получат на готово регулацията, други преди това са давали пари за да получат тази регулация. Това по този въпрос. Искам двамата юристи да помислите по въпроса, ако включим проекта на решение, да се позовем на последното решение на ВАС, което е 24-та година. Тоест проект на решение, въз основа на решение на висшия там на ВАС от еди коя се дата 24-та година. Вземаме решение за включване на този пункт в ОУП. Тогава, според мен, оттам назад не търпим никакви вреди по отношение на това дали той е пропуснал ползи или не, при положение, че са водени дела. Ние вземем основание на решението, което е 24-та. Има ли такъв вариант? Това ми е първият въпрос. Само да кажа, че предмет на оспорване е било решение, проекта на решение, който ви е бил предоставен на обсъждане, който е за стартиране на процедура по изменение на общ устройствен план. И това е било предмет на съдебен контрол. И по моите правни разбирания, когато се върне на съответния административен орган за ново разглеждане, той би трябвало да разгледа това, което е било предмет на първото по делото. Да, първото решение, което съответно Общинския съвет е отказал да приеме. Но ние реално може да направим нов проект на решение, с който да решим този въпрос. Не е необходимо да приемаме нещо, което е писано преди 10 години. Да. Така ли? Това са два въпроса. Дали трябва да решим, че този имот трябва да влезе там в общия устройствен план с съответното предназначение или не,
И второ, каква отговорност носи Общинския съвет за това, че се е забавил, ако се е забавил изобщо. Това са два различни въпроса. Идеята ми е в насока да не търпим евентуални притеснения от съдебен иск за пропуснати ползи. Това ми е идеята, така да го направим, за да не търпим това нещо. Според мен ние трябва да вземем най-правилното решение по точката основната, а по втората да не стои тя като дамоклев меч, която ни кара да вземем някакъв вид решение, защото някой е написал 5 милиона и ние си мислим, че това ще е 5 милиона. Няма да са 5 милиона, вероятно ще са обикновено в тези молби, аз съм адвокат, нали, в тези молби пишем така, даваме всичко от себе си и умножаваме по 10, нали, примерно, или по 3. Но все пак не мога да се произнеса, но все пак двете решения трябва да се вземат самостоятелно. Тоест, ние трябва да преценим с разум дали този имот трябва да го включим или не, без кой знае колко да ни повлияят факторите, че общината ще бъде или Общинския съвет там ще... Ние явно трябва да го включим, нали? Не знам, явно трябва да го включим по положение, че има решение на съда, както до сега ги говорим тези неща. Въпросът е как да го направим, за да не търпим негативи. Тоест максимално добре да го направим. Затова предложението ми беше за проекта за решение, основан върху решението, последното на Висшия административен съд, защото аз също не съм убеден, че проекта за решение, който е отпреди, нали, съден от преди 2007, от кога е проекта за решение, който реално? 2020 година, нали, пак може да има хора, които са били тогава на работа, сега не са, едни подписи седят отдолу, сега не седят, хубаво може да няма давност на това нещо. Примерно, главният счетоводител разписва, той вече не е същия. Ние решаваме нещо при положение. Ама това е късмет, че сте тук, примерно. Не, искам да кажа да се направи нов проект на решение. Искам да кажа, че имаме достатъчно... Имаме достатъчно кадърни юристи в момента в Общинския съвет, за да може да се събере, ако трябваше за инициатор, въпреки че не съм юрист, и да измислим един проект за решение, който да е окей за всички, за да може да има широка подкрепа. Второто нещо, понеже тук се намесиха ОЗ-2, заявлението за Real Estate в момента е за ОЗ-2, нали така? За промяна за ОЗ-2, не за ЖМ. Това, което е било предмет на съдебен контрол, е документите, входирани от кмета на общината въз основа на предложението на заявителя. Да. Те са от ОЗ-2 на ОЗ-1. Да, т.е. заявителя иска ОЗ-1, а общия устройствен план го прави на ЖМ. Т.е. общината иска да направи това място за високо строителство с блокови, а заявителя иска да го направи ОЗ-1, което е на 2 декара на къща. Така ли е? Разбирам какво казвате. Кмета на общината е входирал предложение, в което да се направи изменение в общия устройствен план и зоната да стане от ОЗ-2, ОЗ-1. Това е на кого? Предложението на Real Estate? На кмета? Което е било предмет на съдебен контрол. От 2013, да, от 2020 разбрах. Говоря от 2013, ОУП-то е било, по моя информация, за ЖМ. За там. ПУПа, може би ПУПа е бил. ПУПа е бил за такъв. Господин Щерев, да. Желев. Риза. Ще е? Да. Чуваме ли се, да? Да. Само да припомня, може би някои сте прочели, други не. 2020 година, мисля, че това нещо още беше гора. През това време, сега сме 2024 година, министъра на земеделието, Явор някой си, Гечев, смени предназначението и това вече не е гора. Тоест, собственици на земята могат съвсем спокойно и към днешна дата да я насекат. И не знам дали не са го направили, не съм ходил скоро там да тичам в района. И? Седнали са дърветата, те са за махали, те са за санитарна сграда. Няма. Тоест ние 2020 година с едно наистина принципно решение искахме да запазим гората на квартала. Много просто. Което към момента не е обаче точно така.
И вече това ОЗ-1 звучи доста по-перспективно от жилищно строителство от ЖМ, което би било блокове с малки разстояния между тях и така нататък. Затова моето предложение е нека наистина да изчакаме тази среща утре, да видим техните намерения, ако въобще ги кажат. И реално към момента нямаме проект за решение. Нали, ние разсъждаваме върху темата, какво евентуално бихме решили, но проект за решение нямаме нов. Имаме този от 2020 година, който е такъв съдебен към момента, върху който ние трябва да се произнесем. И мисля, че до следващата седмица, но да се отлага във времето, следващата сесия, последващата, мисля, че проблема е достатъчно наболял. Те са категорични, дори се възхищавам лично на тяхното търпение. Благодаря. Да, господин Киталов. Само да се допълня, имах трета точка. За пред хората, за гражданите, за хората, които са напратили тук и за гората на Картала. Не мисля, че има някой човек в тази зала, който е против гората на Картала и против каквото и да било по-голямо озеленяване в нашия град. Трябва да е пределно ясно хронологията от много преди това. Каква гора е била, общинска ли е била, на кого е продадена, от кого е продадена, той от кой на кого я прехвърля, тази гора как изведнъж става от гора в нещо друго, как става от общинска частна и после Общинския съвет за мен не е бил виновен тези 15 години. Той е поставен пред едно положение на едно старо ръководство, което продава този парцел и после ние трябва да вземем едни решения, които не са зависели от нас и не зависят и от нас реално в момента. Но основният ощърб няма да го търсят преди 20 години, в кой е продал земята или кой е прехвърлил преди 4 години от ОЗ-2 в ОЗ-1 през едно служебно правителство и един служебен министър. Тоест даваме разрешение за смяна на предназначението. За промяна на зона. То това им е достатъчно да могат да режат дървета. Това им е напълно достатъчно. Сменено ли предназначението този? От кого? От министъра ли? Така, това не е въпроса. Няма друго какво да коментираме от тук нататък. Това е нещо, което съвета го държа 15 години. Един служебен министър го направи за един подпис. В последния момент, една седмица преди да влезе редовната власт. Това се случи. Това се случи. Така че ние не сме виновни за тези неща, за тези продажби, за тези смени. Факт е, човека е частна собственост имота му. Факт е, човека иска да строи. И не иска да строи ЖМ, иска да строи ОЗ-1. Което на този етап, при цялата фактология, е най-добрият вариант в случая. Ходих на място. Дърветата, както може би сте чели статии в други райони, са от някаква, то не чума, ами някакво нещо ги е наяло. Те буровите гори заминават. В Павликени има предписание за премахване на огромни масиви от тези гори, те са опасни. И задавам въпроса, ако да кажем, не им дадем, кой ще премахне тези гори? Нали трябва да изискаме от собственика да ги премахне за негова сметка, защото са опасни и ще навредят на другите борови гори и ще го накараме да залеси. Нали, тук влизам в едни други хипотези. Истината е, че трябва да го решим това нещо и трябва да го решим по най-интелигентния начин. Това е. Добре, аз пак да кажа, има решения, които не ни харесват, но са законни, има решения, които ни харесват, но не отговарят на закона. Мисля, че трябва да се придържам. Ами, такъв е живота. Значи, като общински съветници трябва да вземем и трудни решения и може би това е едно от тях, господин Манолов. Благодаря, господин председател. Аз, понеже съм живял в Картала дълги години, познавам терена, знам и нагласата на хората. И наистина те много изстрадаха това, което се случи там в региона. Беше любимо място Боровата гора на целия квартал. Факт е, че вече тя не съществува години наред. Факт е, че тази зона вече не можем да я наречем гора, която остана. Тук съм съгласен напълно и подкрепям господин Китанов, че ние като общински съветници, тия, които трябва да вземем това трудно решение, което не е взето години назад, трябва
информираност да дадем на хората. И може би това е най-правилното решение, където ние трябва да излезем с едно общо становище и да кажем: фактологията е тази. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И да се представи това нещо на обществото и да кажем, че ние не се намираме в момента в ситуация, в състояние, в което да вземем различно от това решение, както казахте самия вие. Има законни решения и незаконни решения. Законното решение към днешна дата е да изпълним решението на вас, след като нямаме други опции, поне аз доколкото разбрах, нито да обжалваме, нито да протачаме, нито да се договаряме. Има едно решение, което ще го спести и ще го оставя за по-нататък, евентуално, което може да се коментира, може би. Това е да дадем максимално отворено фактологията, цялата хронология на събитието и да кажем защо вземаме това решение. Това е моето мнение. Благодаря ви. Само и аз да кажа, има решения, които не са по тази процедура. Възможно е общината да реши да предостави друг имот на тази фирма, замяна, също което да остави, ако реши, че гората е толкова ценна, за хората там. Това, че има в момента едни видове, а ще има други, нали, това не е проблем. Гората е така. Така че може да се замени този имот, да се предложи друг имот на тази фирма. Естествено, тя ще си гледа интереса, всеки си гледа интереса и да се запази и тя да прецени, че иска да го вземе. Тоест, това е договаряне и то е съвсем легитимно, разумно да се направи при такъв тип имоти. Мисля, че се прави и на други места. Трябва да има, как да кажа, в тази ситуация някой лидерство трябва да има, т.е. трябва да се вземе проблема, да се предложи решение и да се договори с общината. Това е трябвало да стане, според мен, много отдавна. Винаги може да стане. Защото в момента сме в ситуация, в която шапала е сложена на върта, има съдебно решение и договорките вече ние не сме от печелившата страна. Добре, ще дадем 2 декара повече, но пак може да го направим. Нали? Пак това е решение. Това е решение, винаги може да стане, дори като вече се трансформира в нещо друго, пак може общината да го замени, но замяната става със съгласието на другата страна. Исках да кажа, важното е тук да има лидерство, посока и някой това нещо да го вземе като да го направи. Не знам дали Общинския съвет може да прави такива неща, по-скоро мисля, че не може, но то лидерство трябва да за други неща. Да, кой искаш и други да се изказва? Господин Киталов. Аз понеже нещо трябва да решим по тази точка, нали, ние хубаво се разискваме, да правя едно процедурно предложение за отлагане, то всъщност, извиняйте, господин Манов, вие го направихте всъщност процедурно. Да, оттеглям се предложение. Това поставя под гласуване на господин Манов. А отлагане за кога? Следващата сесия за септември. Ако ви позволите един въпрос с цялото си уважение, нали, към предлагащия, въпросът ми е към вас, госпожа главен юрисконсулт. Ако вземем такова решение за отлагане, това може ли да утежни обстоятелствата относно вземането на решение? Имам предвид, могат ли да тръгнат да ни съдят за това време? За обезщетението може да се с няколко месеца. В смисъл, в желанието си да изпишем вежди, възможно ли е да извадим очи? Аз самия съм против бързото вземане на решение. Още повече, че пак казвам, за мен това е цунг-цванг. Няма да казвам другото, вече го споменах, което е може би по-точно. Но ако имаме възможност наистина да вземем по-късно решение, това със сигурност ще е по-мъдро. Ако имаме една седмица, възможността да вземем най-правилното решение, ако изобщо има решение, е по-малка. Така че моля това да ни отговорите, ако отложим с един месец вземането на решение, това дали ще оттежни позицията на общината и на Общинския съвет. Ти извинявай, за комисията ли питаш или за Общинския съвет, ако отложи? Защото в момента ние ще вземем решение на комисията. Ние ще вземем решение на комисията? Ние ще вземем решение на комисията, което евентуално ще предложим на Общински съвет. И ако това се вземе като решение на сесията,
дали това ще бъде в тежест. Това питам. Защото като вземем такова решение, защо ще го вземем, ако няма да го внесем на Общински съвет? На сесия. Може комисията да вземе решение, че отлагаме, докато мине срещата утре. Ако комисията взема решения, които нямат тежест на сесията, няма смисъл да си играем на дундуртопка. Нали? Вземем ли решение, ние ще го отстояваме това решение на сесия. Това имам предвид. Ама има въпроси, на които в момента не може да бъде отговорен. Вече може да бъде отговорен утре. Ама и утре да отговоря, не трябва да напишем проект за решение, който няма да стане за 1-2 часа. Ще може на самата сесия. Аз просто ще помоля за отговор на въпроса, нали? Аз само да попитам секретарката на Общинския съвет, дали имаме възможност тази хронология да я направим обществено достояние в рамките на следващата седмица. Нали, защото цялото това нещо е в деловодството на Общинския съвет. За това питам, имаме ли готовността понеделник да излезе по медиите в кого, аз не знам кого да попитаме. Смисъл такъв, защото трябва да стане да излезе по Ама, вижте сега, аз разбирам, че ви не искате да отлагаме точката, или искате, аз не знам, така, но в Общинския съвет 2/3 може би вече са млади общински съветници, които не са били в този Общински съвет, в който ви сте разисквали тия неща. И аз смятам, че колегите, които сме новите, меко казано няма как да носим отговорността на това. Вие какво сте решавали 4 години, госпожа Дончева много ясно каза, че сте тупали топката на един проблем, който е трябвало да бъде решен. Затова ние няма как, или аз лично няма как за една седмица да взема правилното решение, не е информирано на всичкото отгоре. Благодаря. Господин Трифонов. Значи разделянето на млади и на стари общински съветници е изключително вредна практика, господин Манолов. Не. Повярвайте Казвам ви. за конкретния казус. Да, казус е такъв, който вие сте запознати. В крайна сметка ви сте го насисквали поредица от пъти, а сега ще се сервира в петък, като казус, който трябва да решиме в четвъртък. Аз зададох конкретен въпрос към госпожа главния юрисконсулт на община Велико Търново. Ако отложим, това ще утежни ли в смисъл дали това няма да е в още по-голям минус на общината и на Общинския съвет, или ако има възможност да го отложим. И съм напълно съгласен да отложим с 1 месец, ако имаме тази възможност. Надявам се правилно да ме разбирате всички. Защото това, че ние сме взели някакво решение преди 4 години, пак казвам, абсолютно нездравословно е да се делим на стари, на нови, тогава ви сте взели, пък ние не сме. Ви сте информирани, ние не сме. Ами не, повярвайте ми, господин Манолов, че едва ли има общински съветник, нали, който да се спомня в детайли точно преди 4 години, определен казва, защото... е последното ви решение. Окей, добре, дори и преди... Миналата година, ако не знаете какво сте гласували... Ви помните ли преди 3 сесии какво сте гласували? Точка по точка. Ако ви изпитам, със сигурност няма да помня. Окей, няма смисъл от този спор. Не споря, просто ви казвам, че аз лично няма как да застана и да дам твърдата си позиция за нещо, което не се информира. Това не е сериозно. И аз няма как да го допусна. Точно по тази причина зададох въпрос към главния юрисконсулт: е ли възможно да отложим точката с 1 месец. Но ако това не е възможно и ще ни вкара в още по-големи беди, просто ще се наложи да преглътнем и това, наред с всичките останали неща, които сме длъжни да преглътнем по тази точка, за съжаление. Сега, аз да кажа преди госпожа Йонкова, всичко е възможно. Отлагано е 4 години, може да се отложи още 1 месец. Дали ще струва повече пари при някакво обезщетение? Вероятно да. Но за да се струва, трябва за отлагането да има някаква стратегия. Да отложим просто за да отложим и да отхвърлим един проблем така да не ни стои на главата сега, ами за следващия месец, няма смисъл. Тоест, или ручаме жебетата сега, или го отлагаме, за да може да
да проведем, имаме някаква стратегия и някакви стъпки. Примерно, предлагаме им, ето ви 50 декара на друго място, съгласни ли сте да ги заменим, ние да запазим гората, да засадим там други дървета и така нататък, и обществеността поне в тази част. Примерно, казвам, това е стратегия. Може да нямаме стратегия, ако нямаме стратегия, за какво да отлагаме? Какво ще стане? Нещо. Нали, това е моето виждане. Госпожа Янкова, разбира се, може да има друго от позицията на човек повече занимава с този казус. По отношение на прякото участие в казуса, страна по делата е Общински съвет, следователно точно, нали, лично не съм се занимавала, защото не е било от страна на общината. Но ви подкрепям, че ако няма основателна причина, не виждам действително основание да се отлага повече този проблем, тъй като на 5 януари 2024 година е излязло окончателното решение, с което обявяват за нищожно предходното решение на... Едномесечен. Добре. Да, и точно заради това, че е минало отдавна, смятам, че трябва да се премине към някакво действие по този случай. А пък вие сте, нали, съответно компетентният колективен орган, който ще го прецени. Иначе ви подкрепям, че няма как да се знае, нали, те кога ще заведат дело, в какви размери ще го заведат и дали този един месец ще е толкова фатален, но така или иначе по медиите излязоха нали, публикации точно за това нещо, че те вече, как да кажа, търпението им е приключило и очакват Общинския съвет да вземе, да изпълни указанията на съда. Те естествено, че така ще кажат. И аз да бях от другата страна и аз ще кажа, че вече ще експлодирам, нали? И търпението ми приключва. Това са нормални стратегии за приключване на казуса от страна на тази фирма. Не казвам, че, нали, но не ги вземайте едно към едно. Нали? Винаги хората си преследват интереса и този интерес може след 6 месеца да е съвсем различен. Нали? Но всичко, не знам какво ще стане, но това, което приказват в момента, отговаря на техния настоящ интерес. Такъв е живота, да вземем бързо някакво решение. А ние трябва да вземем решение не защото е бързо или бавно, а защото трябва да вземем. Тоест, дошъл е момента. В чуждия ритъм, да. Тоест, тази фирма е, може би, нормална фирма, може и да не е, може всичко да е. Просто си има някаква стратегия. Ние сме Общински съвет и трябва да се грижим еднакво за всички фирми в общината. Може да ни харесва, може да не ни харесва. Може да са високи, може да са ниски, може да са нещо друго. Господин Китанов. Допълвам само процедурното предложение на господин Манолов да се отложи до следващата сесия, като през това време да се изготви проект за решение за изменение на ООП въз основа на решението на ВАС и да се проведе среща с собственика на земята, която среща утре срещата в 12 часа и само с председателите на комисиите. Не гласуват в Общински съвет 5 човека, 5 председателя, гласуват 37 човека. Затова инициирахме в ОТТП в 5 часа среща, на която беше казано, че ще присъстват въпросните собственици. Правя аз процедурно предложение, ако решите, да направим съвместна комисия на горите, околна среда, гори и земеделие с ОТТП, на която ще присъстват собствениците на Real Estate, с които да се запознаем, новите общински съветници, те да кажат хората какви са им намеренията, защото може би търпението им е стекло, но все пак ние сме нови и не сме запознати с случая от преди 15 години. И не сме и дължни да сме запознати с случая от преди 15 години. И да направим един проект на решение, който да го гласуваме за следващата сесия, защото наистина много набързо едни неща стават, при положение, че 15 години са бавени. И такива заплахи от страна на собственика, нали, към нов Общински съвет не са окей. Според мен трябва да се подходи с търпение и с разбиране. Това е. Да, заповядай. Аз отскоро съм пак общински съветник, но доколкото съм запознат, решението на съда
от 24-та година е изпратено още през март или февруари на общинските съветници, на всички от вас. Тоест това, което се случва в момента, не е нещо, което се е случило от преди седмица и е съвсем така дори забавено във времето, като поява в материалите на Общинския съвет. Тоест, ако някой искал да мисли, да реагира, да изиска допълнителни материали, имало е време за това, има време и до сесията. Аз лично ви казвам, че съм против да предложим на Общинския съвет като комисия да отложи точката до септември месец. Нека все пак да изчакаме това, което ще се случи утре, защото ако ние вземем такова решение за отлагане през септември месец, това е част от протокола, възможно е да предизвика действия на фирмата още от сега. Благодаря. Само да кажа, че всичко това, което говорим, се протоколира, записва и може да и вероятно ще отиде в съда. Тоест ние сме административен орган и не може да си позволим така да си говорим каквито искаме неща. Не говоря за вашите цветисти определения, господин Трифонов, но все пак нали, да, но все пак сме обвързана, все пак сме администрация, която трябва да внимава какво говори, за да не се използва нещо срещу нея. Нали? Това е... Добре, колеги, какво да направим? И още нещо. Аз съм поканен утре на тази среща като председател на комисията, но мисля, че ще настоявам всеки общински съветник от нашата комисия или изобщо да заповяда също да присъства там. Не виждам нали, причина, може би с оглед на зала или нещо такова е направено да са само председателите на комисии, но заповядайте, ще... Позволява залата или каквото и да заповяда. Двама души изразиха. Ти и Борис изразихте желание. Не е била линия за познателство. Да, искам да кажа, мисля, че няма да има проблем да дойдете утре в 12 часа и да слушате както... Така ли? Да. Ако искате, може вместо мен да присъствате, да вземем едно решение. Аз не държа да... За 5 часа да направим ново заседание по тази точка. Аз нямам нищо против. Да. Заповядайте, господин Трифонов. Относно предложенията за отлагане и контрапредложението да не се отлага точката, аз ще направя следното предложение. Да не вземаме сега решение да отлагаме, защото вземем ли такова решение, то така или иначе ще влезе на сесия. Такова решение може да бъде взето и такова предложение всъщност може да бъде направено и на самата сесия. Така че смятам за по-мъдро и справедливо да изчакаме утрешния ден, за да видим как ще мине тази среща между фирмата и председателите на Общинския съвет, на която, разбира се, може да присъства всеки един от нас. Тя не знам отворена ли е тая среща или е затворена. Не е отворена. Значи тя, ако не е отворена, няма да може да се присъства. Доколкото разбирам, има за 5 часа, за 17 часа, оговорена пак така среща. Така или иначе ще има комисия, на която ще присъстват представители на фирмата, нали? Окей, значи на тази комисия може да присъства всеки един общински съветник, дори и всеки един гражданин, защото комисиите са открити. Това е така. Мисълта ми е, че предложение за отлагане с един месец може да направим и по време на сесията. Това не е проблем. Дали сега ще вземем такова решение и ще го подкрепим или не, общо взето няма много голям смисъл в цялата работа. Затова предлагам да не избързваме, а да изчакаме утре тези срещи, които предстоят, за да вземем решение дали ще търсим отлагане след една седмица в четвъртък или караме по закон. Значи, доколкото разбирам две неща, или да направим заседание на комисията примерно утре в 5 часа, обаче ако не сме съгласували с другите, ще стане както бюджет и финанси, там икономическа, стане не е много добре.
Или другото може да отложим за всеки ден след това. В това число и деня на заседанието, 1 час преди него. Пак може да направим комисия. Да, може да насрочим. Аз мога. Въпросът е какво ще решим тук заедно. Нали? То насрочването е... Все пак да дадем почитане утре, наистина. Може да не са наложили. Ама ние трябва да вземем решение по тази точка. Е така, то не че имаме предложение за решение. Имаме ли са наложени на обществеността? Има нови. Те се потвърждават. Значи има едно писмо. Да, има от 31 юли на госпожа Данева, че във връзка с постъпило заявление да ви уведомяваме, поддържаме становището си от 7 месец 23 година, 8 месец 23 година и 7 месец 24 година. Това имаме като становище на... Да. Те не искат да искаме с това. Нямат съдебно решение, като правите друг проект. Съдебното решение да се вкара в ОЛ. Ние да се изпълни заповедта на кмета, така ли? Не е заповед на кмета, това е предложение. Така, съдебното решение на кмета. Изменение на общо устройствен план. Основа на тяхното искане. В съдебното решение какво пише? Да влезе ПУПа в ОУПа. Така ли е? Ами, не точно. Тоест ПИТО. Ние трябва да вземем становище относно това, което ни предлага администрацията. Тя нищо не ни предлага в момента. Това е. Да отложим решението на вас за това становище, което ще го чакаме след срещата утре. Добре, ама за кога да насрочим ново заседание на комисия? Да, всяко време. Окей. Добре, ние имаме група в Viber, нали? Може там да... Може ли само да цитирам съдебното решение? Отменя по жалба на Real Estate, решение ЕДИКОЕСИ, нали, това е предходното ви решение, с което Общински съвет отказва одобряване на задание и не дава разрешение за изработване на проект за частично изменение на общ устройствен план в обхвата на имот с идентификатор 140.4, местност Деревеня, с цел отстраняване на явна фактическа грешка. Изпраща преписката на Общински съвет за произнасяне по искането по изменение на общ устройствен план в частта на процесния имот поради наличието на явна фактическа грешка при спазване на дадените от съда указания по тълкуването. Тоест, вътре не пише кой проект за изменение трябва да спазва. Така ли? Може да имаме нов. Там никъде не пише да се произнесем върху стария проект за изменение на ОП. Пише, че не сме се произнесли. Но може нов проект с съгласуване становище от вас и той да се фолира и той да се гласува. Това, което вие сте отказали да гласувате, е било проект на предложение от страна на кмета на община Велико Търново, което е направено въз основа на предложението на Real Estate Enterprises. Тоест, общинска администрация е предложила този имот да се вкара в... Да, това, което иска инвеститора, това е предложението на общинска. И кое да е отрицателното? Те са не предложили... Фирмата сезира кмета на общината, че тяхният имот неправилно не е отразен тази зона в общия устройствен план, тъй като те са имали подробен устройствен план, който е влязъл в сила преди общия устройствен план и искат, нали, да се направи изменение. Ние от страна на администрацията сме направили съответната проверка, видяли сме това нещо, обаче сме им казали, че трябва не просто да се направи някаква зона, а трябва да е ОЗА 1. ОЗА 2 сме видяли, тъй като той е гора, а там по документи не е гора, не е за такава територия, която да е с някакъв специален режим.
сме направили предложение от ОЗ-2 в ОЗ-1. Тоест това е предложено общинската администрация. ОЗ-1 да се вкара, после общинския съвет не го е приел това нещо. 3 пъти и това е. И сега ще приемем стария план. Малко е абсурдно. Не. Стария ПУП е бил за жилищно, нали така? А сега е за ОЗ-1. Господин Трифонов, да. Значи, ще прочета, предполагам, че го имате пред вас, предложение до председателя на Общинския съвет относно изходящ номер на Великотърновския Общински съвет 575 от 31 юли. Предложението е от 14 август, извинявайте, от 31 юли. Така, от за кмет на община Велико Търново. Във връзка с постъпило в община Велико Търново ваше писмо от Великотърновски общински съвет с еди кой си номер, относно заявление с ваш номер 821 от 31 юли 24 от Real Estate, ви уведомявам следното. Поддържам становището, многократно изложено вече в мое писмо с изходящ номер и следват решенията на Великотърновски общински съвет от 23-та година юли, от 23-та година август и от 24-та година от 5 юли. Това са становища на общината. Да. 635, да. Да. По ЗМСМА не сме длъжни да вземаме решение само единствено с становища. Съгласно. Може да вземем решение и без такива становища. Това, че в Великотърновския общински съвет има установена практика да се чакат становища от администрацията и има такава практика да се пишат предложения за решение от администрацията, не значи, че не могат да се вземат решения и без становище на администрацията. Да. А затова не разбирам какво точно говорите и дебатирате. Много се изгуби. Говорим за проект за решение, който трябва да гласуваме. Ние обсъждаме някакви становища, някакви добрия, още някакви съдебни неща. Да разрочим заседание на комисията преди сесията. Дайте възражение. Ами ще първо трябва всички процедурни предложения да минем, освен ако не ги оттеглят и тогава да излезем с общо. Господин Манов, това ли е господин Трифонов? Аз се обърках малко и това да уточним. Господин Манов беше за септември. За септември, добре. Господин Женев беше за неотваряне на точката. Аз зададах въпрос към госпожа Йонкова, дали това дали евентуално отлагане би утежнило позицията. Добре, да го сложим. Аз ще направя предложение да го сложим. След като видим утре ли ще отваряне на тази среща. И да свикаме заседание на комисията до общинския съвет. Оттеглям си предложението по повод това, че ще имаме следваща среща, на която мога отново да го внеса. За да не го гласуваме. Добре, значи предлагам следния проект за решение. Отлагаме решението по точка 6, входящ номер 821, до следващото заседание на комисията, което до извънредно заседание, което ще се проведе до сесията на Общинския съвет. През месец август. Да. Ама коя година? Шегувам се. Добре, който е съгласен, моля да гласува това решение. Благодаря. Против? Няма. Въздържали се? Няма. Това са точките. Може ли заключително 3 неща казвам? Наистина знам, че предсрочихме времето. 3 решения само финално искам да кажа, че виждам. Първото е за ново предложение за решение. Това е първия вариант. Втория вариант е да подкрепим предложението на кмета, като в диспозитива напишем, че съобразяваме с съдебното решение. Това е втори вариант. И третия вариант да приемем за сведение решението, ама той вече няма, защото си ги писах тук. Решението за сведение на съда. Приемаме за сведение решението на съда.
Просто казваме, че сме запознати с решението на съда. Абсолютно, да. Не е вярно. Казано по стрипа. Имаме мнение за решението на съда. Ами то... Извън протокола, след като си сложихме дупито в покривата, си го преместихме в другия крачо. Да, закриваме.